Уважаеми господин министър-председател, уважаеми господин вицепремиер, господа министри, секретари, господин генерал, дами и господа. Благодаря, че се отзвахте на поканата за тази среща, господин премиер, защото тя е важна. В България се води операция по ограничаване на разпространението на коронавирус. Искам първо да споделя, че всякакви оценки се чуват, всякакви коментари, но още веднъж да подчертая, че има създадена организация. Министерският съвет ръководи тази операция съответно с допълнителни извънредно изградени структури и изпълнителната власт действа в форс-мажорни обстоятелства за нещо, което никога при това не сме имали от такъв мащаб и не сме изграждали мерки и действия по такъв начин. Така че призвавам още веднъж всички да се отнасяме с разбиране към усилията, които се полагат. Определено има ефект от тези усилия. Поне България задържа за сега, ще чуем и генерал Мутафчийски, надявам се, кривата на разпространение доста ниско, така че нашата здравна система, която има все пак ограничен капацитет, да може да поеме потенциалните случаи. Важно за мен, и всички трябва да го разберат, не е термин на извънредно положение. Важни са мерките, които трябва да бъдат пропорционални на заплахата, трябва да бъдат ефективни, добре планирани и, разбира се, добре осигурени. И аз тук искам в съвсем експедитивен порядък да обсъдим няколко въпроса. Първо, аз съм обнадежден от това и благодарен на всички българи, че се вслушаха в призива на Националния оперативен щаб на правителството и имаме промяна рязка в съзнанието на хората. Спазват се и социална изолация, и социална дистанция. Има още, разбира се, какво да се желае. Но съзнанието според мен е на лице. Остава да решаваме и други важни неотложни проблеми. Когато имаме една такава операция с такива отговорни мерки, е важно да имаме надлежно осигуряване, информация, алгоритми и инструкции за работа. Относно осигуряването, видяхме, това е ясно, както и България и много други държави, не сме
били подготвени за криза от такъв мащаб. Говоря за лични предпазни средства, дезинфектанти, държавен резерв и така нататък. Не само при нас, почти навсякъде. Наистина е прекрасно, че нашата индустрия е запазила някакъв потенциал и той сега се разгръща. И в перспектива даже можем да изнасяме, но в момента въпросът стои по друг начин. Преди да изнасяме в София, лекари нямат маски в София. Да не говорим за Пловдив, Благоевград, Варна и така нататък. Няма индивидуални тестери, няма лични предпазни средства. Затова, когато има една такава криза, е много важно да има и надлежна информация. Моят въпрос е, можем ли да кажем на българите, на всички тези, които са на първа, втора линия, той е навсякъде за цялото общество, кога ние очакваме да бъдат задоволени тези нужди. На първо място, общо практикуващите лекари, които са в пряк достъп. Също така те поставят въпроси за бързи тестове. Да не изключваме всички дентални работници, аптекари, търговските обекти, където не могат да затворят поради елементарни нужди на обществото, транспортни работници, да не говорим за органите на реда, където категорично трябва да бъдат на 100% комплектовани и разбира се да стигнем и до хората, които работят в предприятията. Виждаме и такива случаи, където не може и не трябва да спира производствения процес. Имаме предприятия и структури, пряко свързани с националната сигурност на страната. И разбира се така, че всеки гражданин да може да отиде в аптеката и да си купи тези неща на нормални цени. Важно е информацията в една такава кампания и аз затова ще помоля, можем ли да дадем нещо по-конкретно към хората, кога да очакваме, че това ще се случи. Знам, че се полагат усилия за отвън, знам, че правителството работи и с Европейския съюз, и с държави извън Европейския съюз. Аз също съм в диалог с държавни глави за помощ, за условия за закупуване. Не искам да обявявам, защото знаем, че там нещата в момента не са сигурни, търсенето е голямо. Друга важна част – яснотата, инструкции, алгоритми за работа. Не е тайна, вие ги виждате всяка сутрин и вечер по новините. Лекари споделят, че нямат ясни инструкции, притесняват се, страхуват се. Има ли го вече това? Всички сведени са така, че до последният общо практикуващ лекар да е ясно с разписани инструкции какво и как трябва да се прави. Разбира се, приемаме и строги мерки, с които да наказваме лекари, които отказват да изпълнят своята хипократова клетва, но трябва така да направим, че преди да ги накажем, тези хора да бъдат осигурени както се полага, с лични предпазни средства, с инструкции и ясни алгоритми. За да не демотивираме в момента най-важните хора, именно лекарите, които заслужават и всички медицински работници, нашето огромно уважение. Важна е информационната кампания. Аз благодаря и на медиите, че вече всички вие се включвате и вместо само реклами давате информация, инструкции, как да действаме така, че да предпазим и себе си и околните. Това са важни въпроси. Информацията е страшно важна, за да избегнем паниката. И аз искам да призова и всички отговорни институции да не се насажда повече страх и паника. Мисля, че хората са достатъчно изплашени. Нека всяка институция, а ние искаме хората да бъдат дисциплинирани, ами да покажем, че институциите са дисциплинирани, мерят се приказките, действат изцяло в рамките на своите правомощия, не надскачат закона и изпълняват всички това, което е прието като национален оперативен щаб и ръководство от Министерския съвет. Иначе показваме деорганизация. И не е тайна, всички го виждаме, в страната се вихри спекула с най-необходимото. Лични предпазни средства и дезинфектанти. И понеже отговорните институции не я виждат, аз искам да призова гражданите да продължат да подават сигнали, да публикуват в социалните мрежи и да призова всички българи, които в момента спекулират. Грозно е на
здравето и на трагедията на други хора да се печели. Грозно е. И ви призовавам, не го правете. Не е достойно. Ние можем да излезем от тази криза само обединени като институции, като даваме пример, с дисциплина, с организация и доверие между институциите и цялото общество. И още един аспект, и тук има наистина взаимодействие, и президентство, и Министерски съвет. Виждате, диалогът е, че с работодателски организации, с профсъюзи, с Асоциацията на банките в България, с БНБ, защото паралелно с здравната криза се развива и икономическа и социална криза. И ако ние не действаме сега, тя може да се превърне в хуманитарна криза за хиляди българи. Така че не можем в тази тежка обстановка, където приоритет, разбира се, са всички здравни мерки, всички мерки за сигурност, но не можем да загърбим този проблем. Държавите вече навсякъде предприемат мерки. Аз вярвам, господин премиер, че и наистина ще имаме някакви реални мерки за най-засегнатите хора. Разбира се, нашите възможности са скромни, съвсем скромни, но и нуждите на българите са много по-остри, защото голяма част от тях нямат никакви финансови резерви. И не трябва да допускаме да стане така, че един ден гладът да победи страха, защото тогава последствията могат да бъдат наистина непредсказуеми. Така че и Българското народно събрание трябва да отчита всички тези фактори и законите да бъдат адекватни не само на кризата на днешния ден, но в целия спектър, това, което ще се развива днес, един, след два, след три месеца, така че да обхванем и неотложните здравни мерки, да обхванем и икономическите и социални аспекти, измерени на тази криза. Благодаря още веднъж. Трябва наистина да покажем, господин премиера, че с взаимодействие, с общи усилия, с откровеност, съзнание, дисциплина, организираност и точната информация към хората, какво се случва днес, какво ще се случва и за в бъдеще, можем да излезем от това критично състояние. Още веднъж, добре дошли. Уважаеми господин президент, секретари, колеги, предлагам, ако нямате против, пари откъде и как ще вземе през еврофондовете, през кои програми, Томислав Дончев, да минат министрите за по няколко минути и да кажат кой какво прави, и после аз да кажа по тези няколко въпроса към мене, за да може да... Дай той. Господин президент, господин премиер, уважаеми колеги, тече последните няколко дни процес на препрограмиране на съществуващи оперативни програми и финансови инструменти в България. Знаете, че ние сме към края на програмния период, но въпреки всичко има малък неизползван ресурс, състояние сме дори да прекратяваме съществуващи договори. Само че по йерархия на приоритетите, преди да мислим за мерки за икономическо стабилизиране и възстановяване, все пак на нас на първо място са ни мерките за защита на живота и здравето на населението. Предполагам, знаете, че всички извънредни мероприятия, включително възможността за лекари и медицински персонал да получават по 1000 лева допълнително, те, които са на болната линия в района на заразата, това се осигурява за сметка на оперативната програма развитие на човешките ресурси. Правим опит, който 99% ще е успешен, всички доставки на маски, оборудване, болнично оборудване да бъдат за сметка на Европейския фонд за регионално развитие, за начало от също от една от оперативните програми. Ние обаче сме длъжни да мислим не само ден за ден, а един хоризонт 10 дни или 2 седмици напред. Примерно дори при хипотеза, когато имаме по-голям брой заразени. Тогава акценти, приоритет ще ни бъдат най-уязвимите, възрастните хора. Обсъждаме варианти за строга домашна карантина, което веднага вади необходимостта от разширяване с пъти на обхвата на капацитета на службите за домашен патронаж. Това означава три пъти по-голям брой хора и техника, които са в състояние да разнасят храна, вода, медикаменти на
всички възрастни хора, което планираме също да бъде покрито с препрограмирани средства от оперативните програми. Темата икономическо възстановяване е изключително важна. Ние в рамките на ресурсите, които разполагаме, също планираме подобни мерки, но обичайно и подобни мерки и мероприятия се планират за период от половин година. Ние ще се опитаме да го направим за няколко дни. Следва да се обърне внимание, наблюдавайки какво правят другите държави, с много малко изключение. Мерките, които се предлагат, са на първо място достъп до кредитен ресурс за компании за затруднения. Това категорично ще го предложим като допълнение към вече взетата мярка за осигуряване на гаранции за половин милиард, което би облекчило отношенията между банките и техните кредитополучатели, давайки им възможност да бъдат много по-гъвкави и да не ги преследват в режим на просрочие. Другото, което предлагат държавите членки, е опция за национализиране на стратегически компании. Не мисля, че този сценарий е валиден при нас. Но темите са няколко. Помощ за самите работници, напомням само за лансираната мерка, покриването на 60% от заплатата, защото на нас ни е приоритет компаниите да не освобождават хора, които ще се наложи да наемат веднага след 2 или 3 месеца в най-лошия случай. Помощ за ликвидна подкрепа на компаниите, разбира се, трябва да мислим и за най-уязвимите сектори. Транспорт, туризъм, сектор на услугите, допълнителни мерки се разработват в момента. Разбира се, тук има една чисто морално ограничение, защото тази държавата разпределя парите на данъкоплатците. И държавни пари в тесния смисъл на думата няма. И ние, освен да планираме адекватни мерки и мероприятия, все пак трябва да си отговорим на въпроса дали всеки български гражданин би желал финансово хотел, ресторан да бъде подпомаган с неговите данъци. И ще бъдем много внимателни с тази линия и не мисля, че трябва да я прекрачваме. Уважаеми господин президент, уважаеми господин министър-председател, уважаеми секретари, колеги, това, с което искам да започна, е, че е създадена необходимата организация между всички институции, които участват в този процес, с цел координиране на действията и създаване на най-добри условия за защита здравето на хората в тази ситуация. Всички знаете, че днес от 00 часа влиза временна забрана за влизане на лица от 17 държави, в които най-силно е разпространен новия коронавирус 19. Освен това, искам да кажа, че ние работим изключително добре с националния щаб. Всички тяхни предложения, разбира се и наши, аз ги оформям в заповед. До този момент съм издал 7 заповеди, с които регламентират редица процеси в страната с оглед защита здравето на хората. По отношение на предпазните средства и апаратурата, която е необходима, със всеки изминат ден ние попълваме потребностите от тези предпазни средства по най-различни пътища. Започнахме с отваряне на държавния резерв. След това, благодарение на посещението на премиера в Турция, успяхме да доставиме количества, които са необходими в първите минути на медицинския персонал, което е на първа линия и който се грижи за здравето на хората. Освен това, ползваме средствата, както каза и вице-премиера Дончев, от оперативните програми. Държавният бюджет също предоставя средства. Трябва да кажа, че и днес Министерският съвет прие решение, с което предлага на Народното събрание да ратифицира споразумението за общи европейски обществени поръчки, което също ще ни даде възможност да попълним необходимите средства. По отношение на най-силно засегнатите хора, това са възрастните хора, искам да ви уведомя, че в проекта закона, който сме предложили, предвиждаме лицата, на които телковите решения изтичат,
да продължи тяхното действие до 2 месеца след приключване на извънредното положение, както и за хората, които ползват скъпоструващи лекарства по протоколи, също да продължи тяхното действие до 2 месеца след приключването на извънредното положение. Вие сте запознати с всички останали заповеди на министъра на здравеопазването, с което се създават специални извънредни условия в страната, с които се стараем да съхраниме навлизането и по-силното разпространение на вируса и, както казахте вие, господин президент, нивото на заболеваемостта да бъде ниско. Благодаря. Само да допълня, че вие го знаете по-добре от мен явно, че най-големият пропуск в Китай това е било липсата на защита на медицинския персонал. Оттам тръгват най-големите проблеми, най-сериозното разпространение. Аз се надявам наистина в скоро време да дойде денят, в който медиите ще спрат да показват лекари без елементарни предпазни средства. Това трябва да го постигнем възможно най-бързо, както каза вице-премиера Дончев. Тук е въпрос на приоритети. Значи, надявам се това да бъде един от основните приоритети, който да се реши в най-кратки срокове. Господин президент, със всеки изминат ден, както казах, се попълват количества и аз мисля, че до една и на максимум две седмици ние ще разполагаме с количества, които са ни вече достатъчни, за да бъде покрити нуждите. Господин Дончев каза за това, че създавам и собствено производство. Постъпват непрекъснато дарения от чужбина и от български граждани също. Знаете, че открихме специална сметка, дарителска сметка. Само за един ден са събрани 18 000 лева, които ще бъдат използвани точно за тази цел, за закупуване на апаратура и на предпазни средства. В същото време в Българския червен кръст започват да постъпват и предпазни средства и апаратура не в стойност, а налични. Така че всички възможни източници сме мобилизирали. Очакваме до края на седмицата първата помощ дойде. Очакваме до края на седмицата да дойде втората по-голяма помощ от Китай, която е също значителна по обеми и обхваща доста от предпазните средства, които са ни необходими. По цял ден се занимаваме с този въпрос, защото знаем, че той е жизненно важен, както за хората, които се лекуват, така и за хората, които лекуват. Ние сме длъжни да се грижим за здравето и на медицинския персонал, и на българските граждани. Благодаря. Господин президент, ако позволите да допълня, маски и костюми има. Дори в късосрочен до средносрочен план има. Ако някъде са се появили трудности чисто по логистичната верига и не знам кой лекар или член на медицинския персонал не е получил маска, това е по-скоро организационен проблем надолу. Още повече, че според мен две компании вече са усвоили производството на костюми. Надяваме се в рамките на дни това да се случи от трета. Ние практически в рамките на две седмици от тук нататък съм убеден, че може да произведем защитни облекла за многократна употреба при 50 000 на брой, които са абсолютно достатъчни за абсолютно целия медицински персонал. След което дори да бъдем в ситуация да изнасяме. Сходна е ситуацията и с маските. Само да помоля, преди да изнасяме, чакат след медицинския персонал много други категории, за които говорих. И за болекари, аптекари, търговски обекти, работници, транспорт. Полицията мисля, че имат на някакво добро ниво, но да помислим за всички наши граждани и тогава да бързаме да изнасяме. Господин президент, необходимите предпазни средства, маски и така нататък и за нашите регионални здравни инспекции, за хората, които са от гранична полиция, социални работници, които контактуват ежедневно с българските граждани, с цел отново да не се разпространява повече и в по-висока степен вируса. Да.
уважаеми господин президент, уважаеми господин премиер, колеги. Министерството на вътрешните работи в тази ситуация изпълнява няколко основни приоритета. Успоредно ще започна първо от законодателните инициативи, които Министерството предприе във връзка с обявяване на извънредното положение. Те са в няколко насоки. Първата насока е така освобождаване за определен период от административна тежест по определени услуги, които се извършват на гражданите. Това са българските лични документи. Знаете, днеска беше направено предложение валидността на същите да бъде удължена с 6 месеца, за да избегнем необходимостта от хората да ходят към администрациите си, изваждат нови документи. Същото се отнася по отношение на закона за оръжията и боеприпасите, да има възможност разрешителните да бъдат удължени също, за да не се налага тяхната подмяна, като там знаете, че при така изтичане на срока на разрешителното вече се носи и наказателна отговорност. Именно това е идеята, да не стигаме до такива случаи, и затова предприехме законодателни промени. Същото важи и по отношение на регистрацията на автомобили, на които са оборудвани с газови уредби. Срока там е удължен до края на месец май, тъй като това предполагаше опашки пред пунктовете на пътна полиция. Също така законодателна инициатива е по посока на това да бъдат премахнати за времето на действие на извънредното положение праговете за полагане на извънреден труд от служители на Министерството на вътрешните работи, с оглед да могат те да реагират при всяка една ситуация на осложнение, тъй като ресурсите са разпръснати в много посоки. Естествено, всеки положен труд ще бъде заплатен съгласно действащите разпореждания. Там ще започва с границата. Знаете, гранична полиция още от началото на кризата с коронавирус изпълнява мерки по проверка на границите съвместно с структурите на регионалните здравни инспекции. В момента се инсталират термокамери на всички сухопътни граници. Калотина вече е оборудвана. Те са тествани, дават резултата, който очакваме, така че в най-скоро време ще има на всички гранично-пропускателни пунктове, които касаят сухоземна граница. По отношение на въздушните, знаете, че още веднага бяха предприети тези мерки. По границата също така съвместно с регионалните здравни инспекции се установяват всички граждани, идващи от рискови страни. Естествено, извършва тяхната медицинска проверка. Тези, които дават признаци като висока температура или някаква симптоматика, свързана с коронавирус, моментално се хоспитализират. Всички останали се подлагат на карантина, домашна карантина, която се налага от органите на регионални здравни инспекции. Това предполага от нас създаване на организация за контрол дали тази карантина се изпълнява. Знаете, че там също са предложени законодателни промени по отношение на санкциите, тъй като и вие казахте, наистина забелязва се по-висока гражданска активност и самодисциплина, но в началото беше изключително трудно да спазваме тези карантини. Съдействието на РЗИ е в няколко посоки. Първо, обезопасяване на местата, където така са открити и са установени заразени лица с коронавирус. По най-бързия начин и мярката, която е работим приоритетно, е да установим техния близък контакт на първа, на втора линия, за да можем да охванем всички лица, да ги изследваме и да направим карантина, което, между другото, дава много добър резултат и забелязваме така по-нисък темп на разпространение на вируса. Продължаваме да изпълняваме тази дейност като основна. По отношение на противодействие на спекулативните продажби, незаконната търговия и контрабандата, и във вчерашния ден аз отбелязах, контрола от наша страна е много сериозен. Дори наблюдаваме в част от аптеките опит така да се затварят обекти във връзка с това, че едва ли не се извършва много сериозен контрол, който всъщност не пречи на тяхната работа. Именно искаме с този контрол да гарантираме, че гражданите ще могат да се запасят с необходимите средства. Контрабандата също така бележи ръст на опитите. Имаме вече около 200 000
броя лични предпазни средства като маски, които са опит за контрабанда, естествено предотвратени, в момента са в българските митници. По отношение на обезпечаване на личния състав на Министерството на вътрешните работи, наложи се и освободихме част от военновременния резерв, за да можем да обезпечим служителите, които са на първа линия. В момента вече имаме над 47 000 маски, които са раздадени дори на администрацията. След това господин Николов ще вземе дума по общите доставки, затова няма да обръщам повече внимание. Това, което трябва да кажа, е, че Министерството на вътрешните работи ще продължи да се изпълнява с пълна сила задълженията, включително и по прилагане на новите мерки, които ще влезат. Знаете, че с новите мерки се въвежда забрана въобще на граждани на трети страни да преминават през границата. Те първо ще се наложат. Изключително усилия полагаме и с външно министерство и лично разговори на премиера с страни членки на Европейския съюз, за да докараме българските граждани, които са по границите, да си пристигнат тук по домовете и да дойдат на територията на Република България. Благодаря. Господин президент, господин министър-председател, господа министри, дами и господа, в съответствие с заповед на министър-председателя беше създаден логистичен център с основна задача да координира дейностите и подпомогне щаба по овладяване на ситуацията. Нашата дейност е организирана изключително и в съответствие с указанията на Световната здравна организация и Европейската комисия по отношение на изискванията към личните предпазни средства за различните категории служители. Имам предвид най-висока степен на защита на медицинските лица в непосредствен контакт с заразените болни, тези, които установяват дали са заразени. На второ място това са служителите, които ежедневно контактуват с гражданите, и на трето място всички останали граждани. Какво правим в тази връзка? Без да влизам в конкретни числа, които съм готов да дам на медиите или на вас, ако ви вълнува, ако ви интересува, искам само да кажа, че днес на подпис минава за разпределяне 20 000 маски с средна степен на защита и 50 000 защитно облекло за многократна употреба. То е предназначено за спешните служби и за тези социални служби по регионалните здравни инспекции ще бъдат дадени. Регионални здравни инспекции имат за задача на територията на областта да обобщават всички необходимости без тези на държавните ведомства и министерства и да ги заявяват пред нас. Преди 15 минути на нашата страница, на интернет страницата, беше качена заповедта на премиера и нова информационна система, която дава възможност за онлайн заявки. Там са разпределени категориите лични предпазни средства и всеки един може да види как функционира системата. Видно и ясно кое къде отива, какви са записите. Работим изключително активно под време на правление. Първо, да го наречем доставки от чужбина. Знаете, започнаха големите доставки от Турция. Днеска чакаме най-късно утре да пристигне втория транш от Турция. Там ще има 85 000 облекла и 15 000 маски с висока степен на защита, предназначени за лекарите. В България постъпиха почти 100 000 маски, дано не съм сбъркал числото, цифрата, с висока степен на защита, които са насочени към регионалните здравни инспекции само за медицинските лица. От Виетнам чакаме голяма доставка. Първата вече е тук. Разпределихме я. В момента се намира един самолет на Доха, Катар, който го чакаме през Прага да кацаме в България. Въпрос на 2-3 дни. Проблема при ангажирането на сроковете при нас е, че международната ситуация е сложна и е необходима изключителна дипломатическа активност от нашето външно министерство, за да осигурим доставките. Включително и за платове, маски, произведени, ново произведени, да можем тук в България да вдигнем производство на крак.
Работим изключително активно, казва, с Виетнам, Индия, Китай. До 8 следващия месец български фирми вече ще имат готови 8000 комплекта многократно използвани гащеризони за многократно използване с най-висока степен на защита. Пак за медицинските лица. Отварям скоби. На първо място задачата, която сме получили, е да осигурим медицинските лица. Предвид изводите от Китай. Бани ВМЗ Сопот правят опити за собствено производство на маски с висока степен на защита. Всъщност, в контакт съм с десетки фирми български, които се опитват едни да възобновят производството, други да организират ново такова производство. Говоря най-вече за маски, лични предпазни средства от клас ежедневна употреба. Разговорно хирургически маски. Много неправителствени организации на българи в чужбина проявяват интерес да организират доброволчески акции с цел подкрепа на нашите медицински служби, включително освен лични предпазни средства и респиратори и други специфични, които не могат точно да назоват с медицински термини. Уверявам и господин президент, че правим всичко възможно в рамките на нашите възможности, разбира се, и капацитет, да осигурим на първо място медицинските екипи, на второ място служителите, които работят ежедневно с граждани и накрая да отпушим пазара с лични предпазни средства. Много фирми желаят да си купат, в момента няма. Оптимист съм. Без да казвам ни. Ако е възможно, господин президент, да допълна генерал Николов, след въвеждането на забраната за износ на предпазни средства, агенция Митници е стопирала излизането извън територията на страната на такива предпазни средства и със заповед на директора на агенция Митници вчера ни бяха предоставени 276 хиляди броя предпазни медицински маски и огромно количество гел за санитарни нужди. Това е също един източник, който попълва нашите резерви. Добре, няма да му благодарим на този източник. Само два бързи въпроса. Наличие и възможност за бъдеща доставка на бързи тестове? Добре, и още един контрол и инструкции единни към предприятията, които работят. Как се осъществяват в момента? Добре. Уважаеми господин президент, уважаеми господин премьер, уважаеми господа секретари, дами и господа, няколко са медицинските аспекта, които се занимава щаба. Първо да ви информирам, 81 все още са случаите в България. Имаме един бавно покачващ се темп. Рано е да правим извода, че сме овладели ситуацията или поне я възпираме, но това са фактите, които са за сега. 81 случая, ще видим как ще приключим днешния ден. По отношение на окомплектоването с дрехи, маски и тестери, първо за дрехите, ние вече получихме първите образци, които са изработени от българска фирма. Те са с 15-кратна по-добра защита, отколкото масово използваните еднократни облекла. Това е доказано, защото облеклата, които използват сега многократните облекла, те са с 16 000 см воден стълб водонепропускливост, а еднократните дрехи са с 578 см. Разликата е огромна. Плюс това те са много по-здрави, надежни и наистина удобни, дишащи мембрани. В Военно-медицинска академия ние винаги така на първа линия се включваме, за да може да ги изпробваме и чак тогава да ги препоръчаме на нашите колеги. Първите отзиви са чудесни. Първо са много удобни, леки,
дишащи, комфортни и не затрудняват работата на екипите, което е почти идеалното нещо. Още обаче има един друг ефект. Наистина, че до края на седмицата се очакват минимум 8000 облекла да бъдат готови, при положение, че 50 цикъла могат да се използват, това отговаря на 400 000 облекла, еднократни облекла. Това е безспорно много по-добри качества. По тези дрехи, които са от висок класна защита, те са предназначени за местата, където се работи с коронавирус заразени непрекъснато. Това са местата, където хората работят 24 часа, 7 дни в седмицата. Препоръчали сме едноседмичен или двуседмичен режим, защото това е на непосилно бреме да не почиват, да работят постоянно. Те там спят, живеят на практика при болните. Така, по отношение на маските. Маските с висока степен на защита, те са необходими само за персонала, който непосредствено работи с тези пациенти. Нямат необходимата защита и не е необходимо да имат всеки един български гражданин такава маска. Дори и джипита, дори и фармацевти, дори и зъболекари. Всъщност, вие много добре знаете, че стоматолозите винаги са работили с маска и с ръкавици. Аз поне последните 15 години не съм виждал по друг начин да работят. Сигурно имат затруднения в снабдяването, но проблема е в глобален мащаб и се прави много усилия, за да бъдат снабдени. Но маските с висока степен на защита категорично трябва да бъдат в местата, където се работи с коронавирус инфектирани. По отношение на тестерите. Тестерите така. Само за една илюстрация, вчера Франция обяви, че няма да тества повече пациенти извън приетите в болница. Възможностите на френската здравна система са огромни и са безспорно по-големи от нашите. Но, независимо каква апаратура се купи, независимо колко теста се купат, тук има едно слабо място. Молекулярния вирусолог. Това са дефицитни специалисти, все още се намират в България и големите университетски клиники поддържат такива лаборатории и може да се разчита на тях, но те имат определен капацитет, който не може да се надхвърли. Споменахте за така наречените бързи тестове. Бързите тестове имат някои недостатъци и те се споменават във всички страни и не случайно те не са влезли масово в употреба в повечето страни, в които се работи с коронавирус инфектирани. Защо? Защото те дават 20% фалшиво отрицателни теста, проби, което може да доведе до фалшиво успокояване на пациента и нарушаване на карантината, и 20% положителни, фалшиво положителни, които да кажем е по-оправдано. Всъщност при бързото тестиране е по-важно дали пациентът е положителен, а не толкова важно дали е отрицателен. По-скоро от положителните тестове. Дали масово могат да навлезат в практиката? Това ще бъде със сигурност наш принос, ако успеем да го направим, защото никъде в света не е осъществено това. Първо, че скоро време излязоха с всичките недостатъци тези тестове и няма достатъчно надеждни, които да са препоръчени от Световната здравна организация, нито от Китай. Едва ли може GP-то да разполага с такива бързи тестове. Няма как да се направи такава огромна доставка на нещо, което се произвежда от вчера и не е разпространено в света. Така. Дори в частните лаборатории, които започнаха да работят, което не е лошо, защото те подпомагат особено тази група от хора, които неистово искат да се тестуват, а пък натоварват здравната система, и от тази гледна точка те са полезни. По отношение на фармацевтите. Вчера имахме един много така конструктивен разговор с Българския фармацевтичен съюз, където ние призовахме да упражнят контрол върху продаването на лекарствата, чисто във вербален аспект, защото закупуването на огромни количества лекарства в този момент и то при положение, че няма никакво утвърдено лечение, няма лекарства, които да се каже, ей, това е за коронавирус, това е безумно и според мен изтощава и фармацевтичната система,
а изтощава гражданите, техните финансови ресурси, които и без това ще им трябват в бъдещите месеци. Така. По отношение алгоритмите за работа. Алгоритмите за работа ние всячески се предпазваме да не правим импровизации в тази работа. Ние следваме предписанията, които са от Световната здравна организация и колегите, които са вече доказали, че действат тези мерки, а именно Китай. И тези алгоритми сме ги разпространили чрез заповеди на министъра на здравеопазването, главния санитарен инспектор. Те са достъпни, видими, включително и на сайта на министерството. Така, по отношение на лечението, по инициатива на министерство на здравеопазването, оперативния щаб и инфекционистите в България, експертния борд, който е към Министерство на здравеопазването, се направи една среща, в която се уточниха кои са последните апдейти на алгоритмите за лечението на тези пациенти, и това нещо вече е облечено в конкретни инструкции и разпратено. Смятам, че има доста субективизъм в някои обявления от страна на колеги, че видите ли, няма как да се, не знаят как да се лекува. Още повече, лечението на това заболяване, въпреки че е причинено от нов вирус, че има нова ситуация, която е безпрецедентна в света, всъщност леките форми, които са повече от 80%, се лекуват така, те не се лекуват всъщност, те си седат вкъщи. То се прояви на грип. Кой не е хващал грип? Така, усложнените форми са интересни. Те се демонстрират с интерстициална пневмония, което е усложнението, което е във всяка грипна епидемия. Тоест, всяка една болница в България се сблъсква с това нещо. Затова усилията и на Лекарския съюз, както и на щаба, е да убедят нашите колеги по места да не се страхуват. Това не е някаква болест, която идва като бич Божий. Те го познават всички тези състояния, просто трябва да наберат куража, да повярват, че ние се грижим за тяхната защита, защото имат защитни облекла, и да започнат да работят в полза на гражданите, които имат нужда. В контрапункт на това има огромно количество доброволци, ние създаваме вече банка с доброволци, които са лекари, сестри, пенсионирани лекари, заболекари, даже и бивш министър за заболекар, студенти и офталмолози. Имаме вече с няколко стотин души банка, която е само в района на София. А това и по места вече се реплицира. Във Варна нашите курсанти, военните курсанти, всичките са заявили готовност за доброволци. Така че има и някои колебания и страхове в гилдията, но има и събуждане на голям потенциал за помагане от страна на различни хора. Частните болници изпратиха специално при нас, имахме разговори на няколко пъти, частните болници са готови да се включат в борбата с коронавирус инфекцията. Всъщност те и да не искат, те трябва да се включат. Виждате, че от вчера една от големите частни болници в София иска, не иска, е въвлечена в ситуацията. Сега в момента протичат карантинни мероприятия за запознаване с персонала, с алгоритмите. Ние тия неща, всичките във всяка болница, която се случи, ги преповтаряме, не че не са известни. Даваме конкретни препоръки и най-вече чрез органите, разбира се, на Министерство на здравеопазването. Така, за болниците от страната, те виждат какво става и на местно ниво, в лицето на областните управители, на общинските съвети се създават оперативни щабове, които разискват ежедневно тези проблеми за мобилизиране и за посрещане на предстояща опасност. Иначе като тенденция, все още заболеваността е със слаба интензивност в България, все още се намираме в дъното на кривата на така все по-известна графика, нали, която се появява. Надяваме се, че всички тези дори и драстични мерки, които се взимат, ще дадат резултат, за да бъде по-плавен хода в дигането на заболеваността.
и ще може да се справи и здравната система, и въобще държавата да издържи в тази ситуация. Завърших. Ами, аз благодаря и силно се надявам, че началният страх и паника, които се нагнетиха, включително сред доктори и медицински специалисти, вече с една ясна информационна кампания, ясни алгоритми, инструкции и мерки, ще отстъпят на разум, хладнокръвие и една добра оперативност, така че най-важните бойци, както ние ги казваме, в случая нашите лекари, медицински сестри, ще могат съвсем мотивирано, разбира се, аз доколкото вече гледам от цифрите, може би след една седмица ще бъдат напълно осигурени, така че мотивирано да участват на всички нива в тази кампания. И само последно към министъра Нанев, частните болници, последно на ситуация ли ще бъдат включвани, на доброволен принцип, или имаме план, който можем при известно вече нарастване на ситуацията да бъдат категорично според този план задължени да поемат определени дейности, защото те не са специализирани в някои от тези дейности, но може да се наложи. Веднага ви отговарям, господин президент. Няколко писма постъпиха до мен от Асоциацията на частните болници, в които те категорично заявяват, че искат да участват в този процес. Те са част от тази система и на равни начала с държавните и областните болници ще участват в справянето с кризата. Освен това, по тяхно предложение, разбира се и наше виждане, в проекто закона, който ще гледа Народното събрание тези дни, е включен текст, с който не се прави разлика между формите на собственост на лечебните заведения, които участват в процеса за борба срещу коронавируса. Това означава ли, че преход към един друг модел на здравеопазване или само за кризата? Не, понеже ми дава на законна основа, аз за това питам. Само за кризата. Става въпрос на държава за участие по време на кризата. А в същото време, искам да ви кажа, че в този момент, в който системата ни е натоварена много с този проблем, обаче съществува определено притеснение от българските граждани да посещават здравните заведения. Повечето от лечебните заведения не могат да покрият капацитета на своята дейност и ние в момента работим по механизъм, с който да гарантираме приходи на системата, на лечебните заведения, с които да не допуснем неплащане на заплати в тях, т.е. да оставим нашия персонал временно без доходи, което е недопустимо. Уважаеми господин президент, колеги, ще започна от казаното в началото от президента, че само една нация обединена, силна, дисциплинирана, хладнокръвна, умна може да преодолее подобна криза. Както много колеги казаха, ние сме на война срещу невидим противник. Дето се вика, по-хубаво да беше армия, поне да я виждаме, а това витае под микрон във въздуха. Много държави и използвам случая да ви запозная и с вчера съвета решенията, които там се вземат. Няма държава в Европа, която да няма недостиг на всеки един консуматив, който вие казвате. Сега почваме и ние като Съединените щати да разбираме колко е важно индустрията, икономиката, едно време наричаха планова, но да не бъде дадена фаза. Вие на няколко пъти чухте, защото действително в Турция го ударих на молба. Защо? Защото доставките, договорите с много държави в един момент така, военно е положението, първо си видим нашите граждани. Което е правилно и вие го казвате, и ние го казваме също. И затова спираме износ. Само, че ние сме подвластни на договорите и на нашите разчети са на базата на този внос. Не само от Турция, но и от Китай, и от Виетнам, и за цяла Европа. Тези доставки бяха отказани навсякъде в Европа и
тъй като нашата отворена икономиката на едно место правят едно, на друго друго, компоненти в различни държави, изведнъж блокираха всички заводи. Оказва се за радост, че в България и шивашката, и текстилната промишленост си е добре развита. Да не стане някой да помисли, че ние сме засилили да правиме бизнес или да изнасям, преди да сме не на 100, а на 1000% обезпечили и сигурни от това, което ще се произведе за абсолютно всички видове войски, които вие изброихте. Едва тогава. Разбира се, нашата солидарност към другите европейски държави казва да, когато го произведеме, това е един допълнителен източник за тази индустрия. И е сега, примерно, и агресия, днеска се обадиха, готови се спрат всички поръчки, ако доставиме плат. Оказва се, че на две места в България се произвежда такъв плат. Това е най-плата с мембрана, всъщност, който дава водонепропускаемост. В Габрово, в Търново, на практика на едното место 4, на другото по 9-10 на ден, българската тъкачна индустрия ще може да произвежда по 14 км на ден плат. Фирмите ще могат да шият от 2 до 8 хиляди на ден, на денонощни. Тези няколко дни използваха, говоря, като се съберат всичките. Военното интендантство започва и то да работи по 200 комплекта на ден. И всички останали, които даже и ги показахме, където вече доставят. Така че сложно е. Първо, те имаха договори, например Габрово за Бундесвера, спират поръчките и ние като другите как направиха към нас и ние спираме сега всички поръчки и почваме си произвеждаме за нас това, което не е нужно. Оказва се, че имаме много добри шивачи, много добри кроячи, които взеха, разкроиха, направиха, тестваха в лабораториите на военните. Така че максимум в момента сме натоварили мощностите да си произведеме всичко необходимо за вътрешния пазар, това, което казвате ви. Още за един комплект няма да се изнесе навън, докато не се презапасиме. Защото, пак казвам, никой институт в Европа, от снощи от колегите, които чух, не дава никаква гаранция, че това ще е за кратко време тази пандемия. Кристин Лагард говори от името на Европейската централна банка и тя каза, че такава стопанска, финансова, икономическа криза до сега не е позната. И последиците ще бъдат чудовищни. Защото много държави, включително и България, но такива като Гърция, Италия, Испания, където огромни постъпления в бюджетите идват от туризъм, буквално са приключили. Така че се надявам да се намерят решения и да мине по-кратко. Що се касае за средствата? Европейската комисия и тя като много от нас заявяват подкрепа. Само, че подкрепата в какво се състои? Казват, добре, имате право от вашите си фондове да си ги преструктурират. И тук затова ние започваме, затова и Дончев го взех, да обясни през кои оперативни програми ще взимаме парите, за да запушваме тези дупки, но това означава, че други програми ще останат без финансиране. Следващо, важно, взе се решение да затворим границите за трети страни. Аз поисках да ми изпратят писмен документ, защото ние имаме три граници. Северна Македония, Турция и Сърбия. Това важи ли за дипломатите, важи ли за военни специалисти, лекари. Още нямам писмена заповед, затова имаме готовност, но нямаме становище на комисията по въпроса. Взе се като решение, но го нямаме като документ. Участваме на всички поръчки на Европейската комисия. Интересът към нашата индустрия обаче е огромен, защото се оказа, че голяма част от текстилната индустрия е заминала за Турция, Китай, Виетнам особено.
и на практика, особено такачниците, са наукът. Така че тук действаме така, както ви запознах, но с ясната оговорка, за да не стане грешка, когато презадоволиме нашия пазар. Към 11 часа днеска с Виктор Орбан говорих, тъй като имаше голямо струпване на границите на български граждани, особено от Словения и Австрия. И поради една или друга причина, сега вярно е, че и унгарският вътрешен министър е под карантина, и румънският е под карантина, не мога да се осъществим, но така или иначе влязох във връзка. Румънците изпратиха писмо на нас, ние го давахме на унгарците, че ако дойде с полицейски конвой групите от българи, които искат да се придвижат към нас, съответно те ще ги пропуснат, за да дойдат до нашата граница. И тук задачата на МВР. Всички тези хора, които идват от рискови държави, трябва да бъдат веднъж предупредени и втори път много строго контролирани, като си дойдат, на всички им е домъчняло, близки роднини да се видят, и това може да стане нови огнища, както в база. На границата, брошури, предупреждение и контрол по местата, където отиват. И разбира се, това, което вие казахте, забелязваме вече, видно е, че българите се дисциплинират, виждат заплахата, разбират, че това не са приумици от средства за масово осведомяване, виждат по Мадрид какво става, по Париж, по други градове. В смисъл, мерките са ни адекватни и целът едно единствено нещо. Не събирането на хора на едно място. Така че един час унгарско време трябва да тръгне конвоя. Това ми го обещал. И аз му казах, че ще идвам при вас, ще има медии, ще го кажа да го чуят. Така че, даже му казах, нека това посланник слуша, за да ти предаде колко разчитаме лично да поемеш ангажимент да ги докараш до границата с Румъния, тъй като 36 часа вече има. Някои хора стоят там. Просто най-важното за Европейския съюз – солидарността и свободното движение. Както един колега, да не го цитирам, с нощи казвам, ви убихте Шенген, убихте идеята, много от държавите, които си позволиха да го направят. Взехме решение за зелен коридор или чист коридор за товарите, стоките, за да не блокираме икономиките напред. Спирта. Оказва се, за радост, че ние имаме също много спиртовар. Има няколко комбината, които правят по 1000 тона на месец. Казвам го, защото хърватския колега плаче по телефона, нямат. Така че тук правим организация, имаме стотици тонове и от резерва, и деблокирани, сега ги подготвяме за мрежата. Но това е също една възможност, когато нашия пазар се задоволи, да помагаме и на съседите. Имаме огромни мощности за спирт. Няма да повтарям всичко, което казаха колегите, защото е ясно. 1000 лева, за да получат, това беше важно да го уточна. Като правихме разчетите, излиза, че за да обещали сме 1000 лева, но за да получат 1000 лева, трябва да преведеме към 1400, за да може да стигнат до всички, които сме обещали тези 1000 лева. Чисто, нали? За да няма обещаха 1000, получихме 600, защото като се държат данъци, няма как да ги занесат в плик, да ги дадат. Така че и това сме го направили. 60% от заплатата първия месец на тези, където са излезли в принудителен отпуск, ще поеме държавата. Реално, понеже много обичат да говорят за запасите на държавата, ние вече сме на 3 милиарда и половина дефицит. От бюджет на излишък ние вече може да се счита, че като не се попълнат с толкова пари бюджета, вече сме на дефицит. И първостепенната задача, която стои пред мен, освен за обезпечаване на всички тези на първа линия,
Между другото, тук да похвалим и учителите. С тези програми по БНТ-2 и БНТ-4, много от родителите, поне това, което поделят като информация, са много доволни, така че добре се справиха. Но да кажа, да останат пари за пенсии. Нищо към този момент не заплашва пенсионната система. Тя се попълва от бюджета и трябва да се гарантира за дълго време да остане от резерва да се попълва пенсионната система. Така че винаги, когато правим разчетите и сметките, имаме едно предвид, че всеки месец отиват милиарди за пенсионната система. Така че много трябва да сме, и аз ви благодаря, господин президент, защото подобни срещи значат и споделена отговорност. Това според мен е най-чисто психологическото послание към хората, че споделяме отговорността и се мъчиме къде успешно, къде по-малко или къде наваксваме да се справим с кризата. Лесно е да се критикува, по-трудно е да седнем и всяка разумна мярка да я приложиме, да я подобриме и да се постараваме да станем по-добри. Така че и тая цел сме изпълнили. Границите, между другото, на практика сме забранили излизането на граждани, освен ако не е за някакво лечение или неотложна нужда да наречеме, по екскурзии или пътувания. Полагам огромно усилие да докараме от Филипините, от Хондурас, от Аржентина, от къде ли не, туристи, които са отишли в разгара на кризата. Ма просто не мога да си представите колко е трудно да качиш на самолет, да докараш самолет от някакъв. Какви упражнения се правят. Повече тези експерименти не няма да ги допускат. Така че има и заповед на министъра на туризма, на работа, до аптеката, до банката, това е движението. До хранителния магазин. И вкъщи. Това е лечението, единственото до сега доказано. Още веднъж благодаря. И аз благодаря за тази среща, благодаря за усилията. Проблемът е там, че ние сме държава с ограничени ресурси. И финансови, и материални, и най-вече човешки. Затова е изключително важна приоритизацията. Тази приоритизация трябва да стъпва на ясна информация и на прогнозиране кои са най-неотложните мерки, където трябва да насочим усилията. И аз искам тук да благодаря и на хората, защото най-важни са нечовешките ресурси. В момента има хора в системата на здравеопазването, на обществения ред, които работят вече в денонощен режим, те са на предела. Трябва да мислим най-вече и за тях, защото не знаем, както казвате тук и специалистите, колко дълго ще продължи. Така че, моят апел е за основно внимание към хората, тяхното осигурено с всички средства, с указания, инструкции, алгоритми, за да е ясно какво и как правим. Към хората да продължат стриктно спазване на всички ограничителни мерки, защото в момента, както и специалистите казват, това е лекарството. Друго за сега неизвестно. Да няма паника. Мисля, че първата вълна на паниката мина. Тя изигра своята роля. Хората, да, остават все повече по къщите си, но открива се, излиза и с спокойствие и разум и адекватни мерки. Още веднъж призовам да няма паника. Институциите да дават пример за дисциплина. Много е важно. И за организираност трябва да се покаже, че има държава и държавата работи. Не само с ограничения, наказания, глоби и арести и така нататък, където е необходимо крайно, като крайна мярка, по закон да. Но трябва ясна политика, ясна подкрепа към хората. Да не забравяме, че кризата е многопластова. Най-важно в момента е здравеопазването. Това е живот. Всички усилия тук, но
Те има още два важни пласти, икономически, социални измерения. Аз срещам още веднъж господин премьер и в неделя, което говорихме и предния ден, вчера с господин Дончев и така нататък, че правителството ще намери необходимите мерки, подкрепен от парламента, защото предполагам, че както и при вас, при мен идва също зол за помощ от много хора. Хиляди българи има без никакви финансови резерви. Ние трябва и сме длъжни да помислим за тях категорично. Колкото и да е трудно в момента, ясен е основният приоритет здравеопазването, но трябва да мислим за тези хора, защото те са хиляди. България няма ресурса финансови на други държави. И те разчитат, че на тях ще им бъде оказана адекватна помощ през този тежък период. И още нещо, това е за по-късен етап, но трябва да го мислим сега. Остават сериозни фундаментални въпроси. Как след тази криза ние ще функционираме като държава, като обществен модел? С това ще помоля тя и опит да не се пропускат всички пропуски, които се явяват, всички теми, които досега не са възниквали. Нека се трупа този опит, нека се обмислят, защото на по-късен етап явно ние ще трябва да се съберем. И аз от сега казвам, че ще има и такъв консултативен съвет за национална сигурност, но на много по-късен етап, на който ние да преценим как от тук нататък ще гарантираме, че в една следваща криза, ако има такава, явно историята в момента вече сочи и всички тенденции в света, че кризите ще се превръщат в едно нормално състояние. Как ще бъдем готови за следващата криза? С какъв модел на функциониране на държавата? С какви запаси? С какви функции на системата за сигурност, на здравеопазване, на образование, на електронно управление? Изобщо цялостният обществен модел как ще функционира? Ще бъде готов, много по-организиран да приеме едно такова следващо предизвикателство. Така че ще помоля паралелно да се обобщава опита и за това, защото ще не трябва. Ами, благодаря, желая успех!